Така, ще започваме. Надявам се, че чувате добре и виждате. Започваме. Днеска е 9 март 2017 година. Редовната среща на Forex Profit Club от програмата Forex Profit с Ангел Стефанов. Започваме с преглед по House Grid, да видим как се развиват нещата през последните няколко дни. House Grid сме го оставили тук в март, значи на февруари не сме написали. Тук от 28 февруари не сме писали нататък, от на 27 сме били на плюс 40, а на 27 ето това, тези плюс 40, които са от покупката. Продажба няма. Тук тази покупка на 28 е минус, а тук е плюс. Очевидно, значи тук имаме 0 на 28. Тук имаме 0 и това значи, че месеца го завършваме така с тези 500. Съгласни ли сте? Така. Добре. Дайте ми плюс, моля ви се, ако чувате. Ако чувате много добре, дайте 3 плюса. Ако е средно, 2. Ако е не много добре, напишете минус. Добре, всички дават 3 плюса. Ако някой случайно нещо не чува, просто трябва да си усили там или нещо да оправи при себе си. Така, благодаря ви. Продължаваме нататък с еврото след 28 февруари, идва 1 март. Където тук сме отворили, след това сме върнали, обаче няма загуба. Тук, а има една печалба ето тук. Така че на първи имаме печалба. От продажбата покупка няма. Тук пишеме 40. И какво става на втори? На втори обаче тук не се получава. И това идва на загуба продажбата, а покупка няма. Така че на втори пък имаме минус 40. Което обесилва резултата от първи, обаче така се получава. Така, на трети продажба няма очевидно, покупката е положителна. И добре се е получило. Ето го, на трети. Така че пък на трети имаме плюс 40. На шести продажбата е отворена. Ами е отворена. Не, той е чак ето тук трябва да бъде. Нямаме продажба на 6. Нали така? Някой да не би да е отворил случайно ето тук. Защото ако отворил тук, ще е спечелил, ама нали, за мен продажба няма. А покупката е загубна. Тук губиме. На 6. Така че ако някой случайно е отворил и продажба, ще е спечелил. А ние на 6 пишеме минус 40. Има ли някой с продажба? Много ще ми изкефи, ако има. Така. Значи тук казахме продажба. Чакайте нещо. Да, продажба няма тук. Тук покупка няма. А продажбата е печалба. Е така, ама 2-3 дни по-късно. На седми пишеме 40. Така. След това на 8 тук е отворено, обаче изглежда загуба, да. Тук е дал загуба. Така че тук еврото е дал загуба на 8 от продажбата, а покупка няма. Покупката ще е тук. Тук продажба няма, има само. Тази покупка от днешния ден е положителна до момента. И даже мисля и да я запишем. Значи на 8 минус, на 9 плюс. Така. Тук сега 40 пипса сме печелили от тях. До момента. И няма друго. Сега това е. Ще видим по-нататък какво става. Минаваме на австралийския долар. Ай така тук. Австралийския долар, къде по какво сме писали последно, на първи 0. Ето го първи тук. 0, защо 0? Как така 0? Нещо. На 28 0.
а и на първи сме писали нула. Еми, на първи няма отворена сделка нагоре, а надолу си е плюс. Ами, няма сделка и надолу. Да. Няма сделки, не че е нула, просто няма сделки. Няма сделки. Сега на някой може да му се отворило тук за надолу, съмнявам се. Тук, ако е имало по-голяма волатилност, ако е станало така, то е спечелил, защото е тук да се отворило. Ами, загубил е, но мисля, че не е станало това. Ако има някой да се обади, няма сделки, да. Така, на втори имаме плюс от продажбата и това е. Тук нагоре нищо. Така че на втори имаме 40. На трети какво? Трети покупката е плюс. Дали е плюс? Да. Да, плюс. След няколко дни обаче. Само да видя нещо. Да. Добре. Тук е плюс. Продажба няма. Така че на трети имаме 40. Така, на четвърти какво? На четвърти няма, защото е събота, на шести чак. Ето така тук, това ще е плюс. Да. Не, това е минус. Тук за малко не му е достигнало, така че това е минус. Продажба няма. Така че на 6 имаме минус 40. Минус 40. На 7, тук няма продажба. На 7 продажба има. Тя се отворила в последното от периода. Така че има продажба. Покупка няма. Тази продажба е положителна. На 7 имаме плюс 40. Добре. На 8 е тук така някакси е, и тя е също плюс. Покупка няма. Значи тук е плюс 40. Много добре сме спечелили. Значи тук, сега тук на днеска на 9, все още покупката не е отворена, продажбата е отворена. Ще чакаме до другия път да видим какво ще стане с тази продажба. Сега цената много се чуди къде, на къде да поеме. Но астралиеца е това. И стигнахме до йената. Йената, последно сме имали 50 на първи. Сме имали 50. Да видим дали е така. Ето първи 50 ще да е нагоре. Надолу няма сделка. Някъде тук. На втори, тук това е отворено и сме спечелили, ето тук, 55 няма как да не сме спечелили. Така че ние си записваме, ето тук, още 50. След това надолу няма, тук надолу има и какво? Печалба ли е? Я кажете сега, защото е спорно да ви е печалба тук. Според мен тук е загуба, но вие кажете. Тук също е загуба. Вече е ясна загуба. И няма йената, няма загуби от много давно. Гледайте какво става. Браво на йената. Тя няма па. Добре, тук ще ми кажете и да си пиша загубата и да приключваме. Сега някой може да е затворил, защото е точно, обаче аз слагам малко по-надолу, така че предполагам, че това е загуба. И затова аз тук ще напиша минус 100, ако някой има нещо против, да каже. Ето така. Минус двойна загуба си няма и такива. Добре. Тук нагоре отворило е сделка. Отворило е. Не е отворило. Тук нагоре според мен няма сделка отворена, защото слагам тук добавяме на вид. Две. А надолу е отворило и е загуба. Нали? Долу също ще е загуба, ако отворило, но не, само надолу е според мен. Така че на 6 минус 50 при йената. И вече минусите станаха много. Тук, както бяха добре, така станаха много. Тук също ще е минус. Много минуси станаха при йената. Тя е така. Тук ще е плюс, ама май ще е минус и тук ще е двойно загуба.
А, не, тук няма да е. Тук е 47, тук ще е плюс. Добре, тук поне отървахме да е двойна загуба още един път и на 7 пишеме 0. На 8 имаме тук нищо надолу, а нагоре е плюс. Така. Тук е добре, нали, все пак дава и някакви печалби на 8 плюс. И на 9 надолу още не е отворило, нагоре е отворило и ще чакаме да видим до къде ще стигне. Утре на ФП-то мисля, че следва, така че внимавайте, казахме, че няма да го правим. Само то, дето е казал, да не го правим, да не излезе, че ще даде печалби, защото не знам. Добре, и така приключваме с това. Как приключваме с това? Ми приключваме на един резултат от 4, това, 160. Това, ако го копирам тук, ще даде. Да. Но тук ще го малко оправим. 160 е до сега. Печелиме да видим как ще завършим месеца. И минаваме на Хаос Фибровигатор, за да видим пък той какво ни е предложил в миналата седмица. Има ли някой, който не знае какво правим? Някой, който не знае тези стратегии? Не са му ясни. Има ли такъв? Да напише един плюс в чата. Ако има, кажете. Да ги обясним. Те са елементарни нещата. Така, при еврото сме оставили работата до тук миналата седмица. До тук и тя се е отворила тук сделката и след това е върнала назад. Назад значи 60, 100 пипса минус. Еврото традиционно си почва да си губи, значи това е равно на минус 5 по 100. Ето си. Така. И след това пък нагоре, тук няма трета точка, тя идва чак тук, още няма никакви сделки. Тук няма да нямаме сделки. Нямаме сделки, сега ще чакаме. Трета точка някакси е така да дойде. И евентуално да печелим. Я дойде, я не. Така че еврото за сега не дава добре. Виждате, тук на един минус нали, дава нали, като резултат. Просто еврото не е явно подходяща валутна двойка за тази стратегия, за разлика прямо от тези. По принцип за тази стратегия трябва да се използват по-волатилни. Това го знаем още от изначало. Да видим швейцарица дали се различава от еврото. Били сме ето тук в края на миналата седмица, т.е. миналата седмица. Тук трета точка е дадена и нещо е спечелено. Нещо какво? Нещо като нищо не е спечелено. Още чакаме. Сега обаче стопа аз смятам да го сложа. Къде? Ето тук ще го сложа стоп. Защо тук? Защото имаме по-нисък връх от предишния. Аз мисля, че нещата ще се развият добре и това ще стане някакъв триъгълник, но смятам, че по-ниско тук няма смисъл да се постави. Слагам го на предишен фрактал. Ето така тук. Няма да е на 40 пипса, е така както го виждате, е тук ще е стоп. Още малко по-нагоре, така ще. Удари, удари. Загуба ще бъде, но това е. Така че на това нищо. На паунда минаваме да видим. Тук той е път, паунда е дал добре. Ние сме били тук, стопа е бил тук. Какво сме правили? Тук нищо. Тук прибрали сме, не сме прибрали. Ето тук сме прибрали 3 по 70. 4. 4 по 70 плюс 180. Значи 4 по 70 плюс 180. Ми добре, паунда този път добре. Така, и това е свършило вече. Приключили сме с този цикъл.
И сега приключили, може да тръгне и нагоре. На Канада също е дало добре, ама ние това в Канада не сме го писали. Тия 450. Последното е 180, я да видим. Да, писали сме това. То е 190, ама нищо. Да, това сме го писали. Тук сега няма какво да правим повече. Тук сега ще чакаме нова ситуация. На Австралия, какво е станало сега на Австралия? На Австралия добре се е получило. Тук сме били и сме чакали. Това е било пробило тъмън и с това пролив тук не сме нищо затваряли. Чакали сме за надолу. Тук да кажем 70. Това са 5 по 70. Директно и това е всичко. 5 по 70 на Австралия. Сега вие ще си мислите за вторите нива на стратегията, които също щяха да дадат нещо. Ние тук отчитаме само първите. Стопа, никакви проблеми с местенето на стопа до този момент тук. Така, ще чакаме следващото включване. Йената... Какво сме правили тук сега? Тук не е имало нищо. Чакали сме втора точка. Втора точка е тук за малко да е дошла, ама не е. Ето тук втора, тук трета. Така, и сега тук, ако е отворил стая опашка, е лошо. Ами не е отворил. На колко държим? На 15 ли? Ако е на 15, сме на ръба да е отворил. Защото е така, ако го направим прецизно, показва точно 15. Тук има ли сделки? Айде ще пишем, че има. И стопа ще бъде на 100 и на 100. Ще бъде. Еми приемата ще дадем една загуба. Отдавна не е имало. Минус 5 по 100. 500 пипса назад. Сега спорно е малко. Малко е спорно да е така, но вероятно е така. Но после какво става после? После как процедираме? После така ли ще го сложим? Тук да е първа точка. Тук да е втора. Тук нямаме трета. Това е гадно. Това е много гадно, че тук не е могло просто да дойде трета точка. Но това е ми няма. Няма. Като няма. Да. Добре. И при новозеландеца тук също добре се е получило. Е така от тук. Тук не е имало 40. Тук са били 60, да кажем, по 4. 4 по 60 и след това още 150. И си го записваме. 4. Плюс 150. Ами, новозеландеца, той така не е дал добри резултати. Ще се концентрираме на това и това, примерно. Другите може ли да не ги правим. Може вместо другите нещо друго да пускаме. Така. И това е, да видим златото само какво е станало. Значи ето тук втора, трета точка, много хубаво се е получило. Паунтиена май задържа. Тук е втора, трета точка. Добре се е получило и с Паунтиена. Да, добре се е получило. Тя първа. Втора. Трета. Сега тук няма 4 такива извън навигатора. Окей, нали? След това на тук отваря и тук нещо дава. Сега какво дава? Друг въпрос. Още имаме сделки отворени. Евроиената също много добре е станало. Няма никакъв проблем с евроиената. И така, хайде на зоната цена да видим какво е направил. Ето тук ще е втора, трета и нещо дава. Но тук също има втора, трета и нещо дава. Да. Ето, ще имаме сделки от тук. И от тук. И всичките ще дават.
Тук ще имаме разделки. Тук ще имаме, но стопа няма да издържава. А, издържава е стопа и тук. Е, браво, супер се развива тук нещата. Тук имаме разделки от тук, от тук, от тук. Много добре е станало тук и въобще цялото това движение надолу. Така. Добре, и трябва, вече няма какво да чак толкова да гледаме. Кросовете дава най-най-добре. Добре, да, кросовете, да, не е въпросът да ви са кросове. Въпросът е да са, да са трендови инструментите. Значи ето тук той е трендов, от тук нататък. Сега тук, даже още от тук е трендов, ето това цялото е трендово. Тук е трендово, тук не е, но има и такива етапи, но предимно трендов е този инструмент. Не е въпросът да ви е кросов, а да е трендов, това е. Ами добре. Ние свършихме за 20 минути този преглед. Имате ли някакви други въпроси? Нещо искате ли тук да разгледам? Тук при Паунда нещо не ми излезна. Той Симеон каза, че май няма да стане. Ами да го видим само какво става. Много зарежда. А, какво направих с от Адмирал? Снесекоха на пак с 18 пипса спред на паунд канал. Лошо. Един час на паунд канал. Ем, какво е станало така паунд канал? Паунд канадец, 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 канадец. Тук няма бе, най-то. 18 е доста. Доста 18. Лошото е, че е трудно за доказване това нещо. Но не е невъзможно. Той човек, ако си е пуснал сделката, много лесно може да се докаже. Сега спреда в момента е 6 на паунд канадец, 5,5. Какво е правило? А, е тук сигурно. То преди един час е било, значи, ели, точно колко? 17,34. Да, да, точно е това. И не, ако е било така, той продавал е. Какво е правило? А защо да продава, като тренда е нагоре? Тук има трета точка по тренда. Ето така. Много хубав тренд даже. И след като видим, а той е продал, може би някаква контра да правил тук. Но, трябва да кажа, много интересно ще е. Така, тук Петю дава много добри и той вече по хаос по Бил Уилямс. И това е наистина много добър резултат. Това е реална сметка. Реална сметка е Адмирал Маркетс и много е от тук го е фанал първи мадрец. Той даже си ги написал човека нещата. Почти най-насякъде, но много добре. Много добре се е получило. На 30 минути. Това е хубаво, че на 30 минути го е хванал и добри пари е взел. Обемите му са минимални, но парите са наистина добри. Когато се хване такова движение, много хубаво, специално най-по хаос по Бил Уилямс. Така, е тук бех пуснал на паунда, махаш едно триъгълник. На мен рекорда ми е 25 пипа на паунтиена. Прав е. Прав е, прав е, нека да покаже кога е точно. Аз не казвам, че не е прав. Нека да покажа. Да, за спреда става дума, да. Така, ето тук това е, ама на хаш едно съм го казал, аз съм го начертал с зелено. Стават сега по някои такива грешки. Да,
съм го решил, че е на H4. Как така на H4? Няма нищо общо на H4. Така. На H4 е този тренд и тук сега сме излезли до тренда и явно ще вървим нагоре, така както се очертава. А тук този триъгълник, чакайте да махнете зелените. Този триъгълник не беше лош, но наистина, ето тук Симеон е казал, и той най-бързо го е казал, 10.35, аз съм го пуснал в 10.21, значи колко там, 10 на минути по-късно, той казва, че има конвергенция и е прав, много е прав. И затова е хубаво, нали, така да си помагаме. Тук. Сега, триъгълника, единия вариант е да е така. Тогава пробива е тук. Другия вариант е да е така. Ето така. Тогава пробива е тук и тогава триъгълника майче и изкаран. Ето го, аз съм го пуснал по-късно и по-скоро другия вариант. Така не може да е триъгълник. Така триъгълник не може да стане, няма достатъчно точки. 1, 2, 3, 4, 5. Може. Може, но съм го пуснал така, иначе в 10.30, което е ето тук. И това е другата идея, която е някаква е такава. Входа е тук, а стопа е на 20 пипса по-нагоре, минус 40 пипса отбелязваме. Ако е, да, вижте сега, точно минус 40. Нали е направил. Но има и такива ситуации. Какво да правим сега? 40. И тук трябва да си запишем също да не забравим минус 40. Така. Тук това са с турската лира на седмична, малко ми е далече от мене. Тук много интересен подход на Симеон. Вижте сега какво прави. Той Симеон тук е, май го няма. Няма. Вижте какво прави сега Симеон. Много интересен подход на глава и рамене. Един път ето как ги взима и втори път ето как ги взима. Това е евро-австралиец. Я не знам какво е станало с тази сделка, но сега ще видим. Кое беше? На H4. Само че евро стреля. Това е. Да ми става. За сега става. Ето е тази линия. Тук. И за сега става, но целта е много голямичка и ще видим какво ще стане с тази цел. Но сега трябва да дойде примерно тук за трета точка някъде. Така тук, ако дойдеше много. Не така. Значи е тук да дойде някъде за трета точка. И същевременно има и дивергенцията, би трябвало да дойде някакси насам. Но много интересен новаторски подход на Симеон. Не съм виждал такова чудо. Тук момчето продължава да громи хаос по Бил Уилямса. Интересно как е сложил тези индикаторите, защото малко ми е странно. Но както и да е, това е АЦ. Това е ЛО. Така, това какво стана? Иената, H4, двоен връх. Тук нещо май също пак се развали. Глава имаме не. Да, сега да ви ми излезна ли това нещо на Иената. Мисля, че не е, но... H4 двоен връх. И кой двоен връх? Вчера 19.15. Нещо съм се заблудил и... да е двоен друг връх.
А мислил съм е тук, а то няма вход. Да. Е, това съм мислил. Един връх, друг връх, просто няма вход. А той е мислил, ето тук глава е на мен, е така. Да, няма вход. Просто няма вход. Но имаше един друг сигнал тук, който хубаво се получи на иената, но на... Тоест, не знам май дали се получи, но на дневна графика, ето тук има двойно дъно. И ние, не знам, влизали ли сме по това. А всъщност, да, двойно дъно, едно дъно друго. Сега тук е малко лошо движението, нали, със това тук, може да се вземе и като някакви глава и рамене, а реално като клин. Обаче клина е пробил тук и след това стопа му е тук, сега върви вече да изпълни този клин, но изпълнението му е до тук, нали, на 100%. А тук това е този двоен връх, който също може да се търгува. Сега съм пуснал и двете сделки май. Не знам, имам някакви сделки тук пуснати и сега на малък плюс. Така че това още тече. Така, какво? Да. Но не съм го писал май тук. Евроканадец тук нещо така се вижда. Това не е... А това е триъгълник, ако прави нагоре. Ако при всички случаи това е триъгълник. Айде да го видим. Евроканадец на H4. Евроканадец. Това е така обещаваща сделка, ама защо не го виждаме сега? Евроканадец тук. Ага. Това е тук. Това е флаг. Това е флаг. За мен е това е флаг. Не може такъв триъгълник да се търси флаг. И ако е флаг, той ето така и е пробил флага и го е изкарал точно ето до тук. Абсолютно точно го е изкарал. Аз съм си го очертал, но сега то как ще се очертае, вече е малко относително. Нали така, да ви така се тая, нали така да го чертаете и хода ви е тук. Ако го чертаете пак така, нали хода ви е пак там. Тук ви е хода. И хубав, хубав профит дава, защото нали това са на H4 и това са 150 пипса на H4. И ето точно в момента е отчертано. Тук сега вече имаме и дивергенция за малко за надолу нещо да направим. Но тук така малко триъгълник трудно ще бъде. Може клин да бъде, но триъгълник не. Това е флаг. Хубав флаг, един от хубавите. Сега тук някой мога каже, че няма достатъчно такива. Нали? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Няма, да, няма достатъчно, но все пак сега тук си е флаг. А то ще почнем от тук да го броим. 3, 4, 5, 6, 7. Пак няма, за една свещ не достига, но това са подробности. Не е чак толкова важно. Важно е да видите структурата. И тук пробив, тест, отблъскване. И това е вече на червената линия се случва. Така че флага си излиза. Не знам дали съм го пускал аз тук. Да видим. H4 флаг. Ето го, пускал съм го. Точно как е станало. Ма не знам кога. Това не си спомням да съм го писал. Евроканадец ли? Евроканадец. Ми не съм го после писал тук. Няко. Но ето, точно си излезнало флагчето. Идеален, идеален флаг. Така. Добре. И друго. Имаме ли нещо още тук? Интересно. Евроян на това, това го казахме. Да. Okay. Те са по-стари вече. Тук аз продължавам на демо сметка да си играя.
Направо си играя. Че какво е станало с резултата. Ами добре, резултата тук е хубаво. Нали? Се развива сега. Може ги прегледаме и тия сделки. Няма да излишно. Тук имаше някакви странни загуби, които се затвориха днеска. Това е конвергенция и дивергенция. Не се е получил. И те са на H4. Хубаво е да ги прегледаме тези, но не е минало много време и можем само да се опитаме да ги прегледаме. Хайде да пробваме. Просто защото е хубаво да изчакаме да мине движението и тогава да правим така, да се върнем и да видим какво е станало. Ето го на паунда на H4. Е, така сега, тук сделката е тук, да. Сега още е рано да се каже, защото аз не съм си поставил стопа където трябва. Вижте сега, стопа е на тук, трябва да бъде на 40 пипса под тази опашка. Сделката е пусната тук. Има наличие на конвергенция, нали, тук и тук. Но сделката е пусната тук. Тук имаме такъв първи сигнал за, нали, да покупки. Сделката е пусната тук и стопа трябва да сложи на 40 пипса по-надолу. А вижте, аз съм го сложил на 10. А ако го бях сложил на 40, той щеше да издържи и до момента сделката да е още валидна. И нищо чудно и да излезе. Ето към ми е take profit, но той в тия случаи се променя и щеше да е вече тук. Но нищо чудно тия сделки да излезат. Затова ще изчакам още и тогава ще се върнем да ги анализираме. Евроиена, това е триъгълника, за който говорихме вече миналия път. В понеделник. Ако не се лъжа, беше в понеделник. Хайде да видим някои от текущите сделки. Сега какво може да хванем? Глава и рамене на B1 на Австралиец канадец. Ние сме на паунда. Хайде да видим паунд йена. Този триъгълник за сел. А, това е много интересен триъгълник. А ние не сме на паунда. Този триъгълник е много интересен на паунд йена за сел, който е на дневна графика. Да видим, ще даде ли нещо този триъгълник. Паунтиена. Според мен ще даде, ама има още време да минава. Ето я дневната графика, сините линии. Гледайте, ето го триъгълника, това му е целта. Тъй профит съм го сложил по-нависочко, заради тази линия. И ето тук е пробива, тук си е и входа. Ето тук. За сега уидисва, дори тази линия като продължиме уидисва, но сме още в зоната на входа. Така че въпреки 6 лева, които се спечели. Зландица, за съжаление, тук не съм писал какво е. Но като гледам 6.001, това е нещо някъде на по-големи графики. Хайде да ги видим в тия сделки. Ето тия тук с новозеландец. Какво става? Защо? Може би съм ги пуснал. Тук имаме някакъв тренд при новозеландеца. Чак ето тук съм пуснал. На по-големи графики е било вероятно на дневна. Ага. Това е този клин. Ето тук. Клин ли или какво? Не знам. Не, това е нещо като тук по подвоен връх или нещо такова. Лошо е, когато не се пише, е лошо. И сега тук трябва в крайна сметка да върне. Но достигнали сме ето това. И почти сме го достигнали. И може би е хубаво да затворим, защото сме достигнали и тази линия. Да не би да е на седмична графика. Да, на седмична. Ето тук по този клин. И нещата тук трябва да дойдат. Сега в момента са за 200 пипса, а иначе за около 250. Ако това гледаме. Както да, аз предпочитам да ги затворя тия сделки, не знам защо съм ги пускал, просто ще ги затворя и ще намаля сделките, които съм пускал сега. Тук съм писал може би нещо, но още го няма при канадеца. Там ситуацията много хубаво се развива, това беше един клин при канадеца и какво беше, сега ще видим. На дневна графика затворихме половината, ето тук някъде. Тук някъде при достигане на тази линия, не, при достигане ето тук на 100% целта на клина, ето тук точно, затворихме половината. И другата половина, сега стопа е тук, аз първоначално го бях сложил така, но сега си викам, да остава стопа някъде, ето тук.
Той може и да върви и под тази линия тук на канала. Има различни варианти. Мога друго да направя. Сега да затворя още една част. Значи аз съм затворил половината от сделката и съм прибрал някакви пари. Сега ще ви го покажа къде. Ето това. Значи прибрал съм тук 72 от половината от сделката. Сега ще прибера още една половинка, т.е. четвъртинка от сделката. И така трябва да се прави. Ето, затварям. И остана още последната четвъртинка от сделката. Сега по-малко от това не мога да затворя. И тогава вече мога да си позволя стопа да не мине тук, както го бях сложил, ами да е ето тук така. И това е. Но независимо колко е малка тази част от сделката, тя ще даде много голяма печалба. Сега представете си, че излезе на много нагоре, а тъй профита пък ми е тук и не знам. Мога да го махна въобще, нали, този take profit, защото той иначе трябва да бъде тук на 200% от целта, но тук съм го сложил заради пък тези сериозни върхове. Айде да го сложим малко по-височкото. Дали ще е тук за 400 или тук за 470, не че няма разлика. Нека да стои така, да видим с тази сделка така. Сега тук при швейцарец са някакви сделки, дето не ги знам за какво съм ги отварял. Хайде да ги видим и тях, заедно с тази, дето я знам на D1 Trend. Швейцарица на D1 Trend. На D1 е така е тренда. Отварянето е тук, нали? Много хубаво направено това отваряне, а другите те си нямам на идея. Те са сигурно някъде на H4, на какво. Не знам, но сега ще ги затворя всичките тези трите, защото просто не знам за какво съм ги отварял. А тренда на D1, понеже тя сделката ето от тук. Сега на H4 имам, достигнал съм, нали, канала на дневна графика и това е причина да затворя сделката. Ето тук е трябвало да затворя, но съм закъснял. Стопа, тейк профита ми е бил височко, но нищо. Сега виждам тук, че има и някакъв клин. Който клин? Ето тук е на 100% и той си го изпълнил. Ама аз съм го затворил това отдавна сигурно. Тия двете, защо съм ги пускал, представа си нямам. Нищо, ще ги затворя тия сделки. Да прибера тази печалба. Така. Да видим и ената сега тук какво става. Ената, тя няма такова. Кой знае какво е било тая сделка. Така е много лошо, като не се пишат коментари. Тук за яната предполагам, че това е тук този клин или е тия двойни дъна. Да, това е. Това е. То няма take profit. Затова сега ще му сложим, но ако отвори нагоре, той ще задейства и клина. Така. Значи едната сделка е по... Ето като това двойно дъно е какво е. Ето това е едно дъно, друго дъно. А другата сделка е по този клин. Е този клин, който чаква до тук да ни заведе. Но тя още не е отворена по някаква причина. Не знам, малко е съмнителна работата, но нека да стоят. Тук стопове, не знам какво. И пък да ги затворим. Ай, ги затворим тия сделки. Тоест тая да затворим. Както и другата, която чака. Те са даже две. Нека да махна. Така, тук тия, дето съм ги направил да чакат, тя ще ги махна, защото те нямат също коментар. Кой знае кога съм ги слагал. Ето кога е, още януари, още декември. Така че няма смисъл да стоят. Аз съм ги слагал тук, когато съм обяснявал някакви неща на хората. И така. И какво сега? За Канада видяхме, за паунтиена видяхме, за еврото не сме видели. Това е D1 тренд на еврото. Да. D1 тренд на еврото. И къде е тази? А, това не е. Тренда е надолу и входа е тук. Нали? Ето тук, това е точката по тренда. Сега приличам, нали, на глава и рамене обърнати и разни такива, но
Аз ще си остава така сделката, ако отида на загуба, живи здрави. Единството, което мога да направя, е лекичко да приближа стопа. Е така. Това беше за еврото. Австралиец, това също го видяхме. Австралиеца дедно такова. Клин. Ето го стрелеца, ето го Д1, ето го това клин. Обаче входа е тук. Защо е тук входа? Не знам. Д1. Да, входа е тук, защото сме смятали, че клина, как е, не знам, нещо е такова или как е. Закъснели сме с входа, вероятно. Нямам представа. Но клина, той се е докарал до тук, където е било целта. Нали, ако от тук пробива, значи той клина е бил нещо така. Така. Да, нещо такова. Както и да е, целта е достигната, няма какво повече да... То може да си дойде още надолу. Тук има един клин, който... Не. Това е целта на клина, ето е тук. Ето, до тук да дойде. До тук да дойде, ще си я чакаме. Ще си я чакаме, това е. Я дойде, я не. Но ще си я чакаме. Тия тук, това са някакви тренд линии. Не знам и аз какво са. Да, няма значение в момента, нека да си остане тази сделка. И добре. Еми, тук за последния месец, кога е, това, нали знаете, аз тук почнах някакви неща. Това е за последния месец, имаме някакви 1000 от 600, да кажем, или 600 половина, 6500. И сме спечели някакви 1000 за март, като март е 9 март. Нали. Не е лошо, сега аз не казвам, че така ще продължи, но просто не е лошо, добре. И тук, ако погледнем на сигналите, пак не е лошо, но и тези за февруари са на 100% излезнали, 440 пипса, което е много добре за февруари, 440 пипса, сега другите ще видим какво ще стане с тях. Окей, по-късно го пусна това. Да. Добре, еми това е. Тук приключваме. Благодаря ви за вниманието. Ще продължиме следващия път, вероятно понеделник, живот и здраве. Приятна вечер и внимавайте на пазарите. Тук всичко това, което говориме, не е препоръка за търговия, а просто си разменяме някакви идеи, търговски идеи. Айде, чао, до другия път!